Затвориха съборетината на улица Хан Аспарух за сградата на полицията в Русе. Изоставената от години постройка беше градска туалетна и свърталище на наркомани и клошари. Затова от общината се принудиха да закуват дъски на прозорците и да заврят метална врата, за да не влиза повече никой там. Тук идват клошари, спят, вечер пият алкохол и бири, ползват го за туалетни. Общо взето мизерна работа. Дойдоха от общината? Да, дойдоха тук от общината, от комунални дейности. И го затвориха помещението. В съседната къщичка пък живее един дядо, който от години чака да започне строежа на кооперация на това място, тъй като са му обещали гарсониера. За мен е по-добре да се борят всичко, защото съм оценен, нямам нотариален акт, имам документ, ще ми се построи гарсониера при 3 години, чакаме, фирмата няма пари. И това. И това. А собственика в чужбина също? Моля? Собственика в чужбина ли? Собственика точно е в чужбина, турци не. И той иска такова, каквото ще дадат на нас. Аз имам и брат, брат ми иска бастайна, аз искам гарсонера. Тъй като собственика на имота е в чужбина, от общината решиха да обезопасят постройката, за да не се превърне в поредното бунище в центъра на Русе.